Правим рязък завой в темите. След малко отново ще говорим за патриарх Неофит, който ни напусна през изминалия ден, третия поред патриарх на България. Сега обаче поглеждаме към останалите теми. Мартин Божанов, попрякор нотариус и адвокат Велимир Атанасов са били на коледното парти, забележете, на Софийската районна прокуратура през 2021 година. Това потвърди една от обвинителките, присъствала на партито. По думите, тя разбрала кои са няколко месеца по-късно. Да видим обобщението по темата и ще влезем с следващите ми гости тук в студиото в разговор. Първите 10 прокурори, за които има доказателства, че са присъствали на коледния купон в Банско през 2021 година, дойдоха на изслушване във Висшия съдебен съвет. Оказа се обаче, че масово не познават Мартин Божанов. Първи път чух това име и за първи път видях как изглежда, когато по медиите излезе новината, че същия е убит. Не ми е известно лицето Мартин Божанов, не го познавам и към настоящия момент не съм запознат с неговата личност. Единствено прокурор Вероника Димитрова заяви, че е видяла не само Мартин Божанов, но и адвокат Велимир Атанасов на коледното парти. Не знаела обаче кой ги е поканил. Аз работя по-отдавна, познавам всички, така че съм могла да разпозная кои хора не са част от мероприятието. По времето на партито тя не познавала Божанов и Атанасов, не знаела и как изглеждат. Месеци по-късно слухове сред колегите и я накарали да провери кои са тези хора. Чула съм, че се коментира, че има двама души, които не са с много добра репутация. Поинтересувах се, попитах как се казват, видях информация в интернет и така разбрах и за имената им, всички разследвания, които се водят журналистически, интервюта. Как двама души, които не са магистрати, са се озовали на коледния купон на прокуратурата, не стана ясно. Всички изслушани днес обясниха, че поканите за събитието идвали на служебния мейл. И така, колегите ми, журналисти, Красен Николов от Медия Пул и Кирил Борисов от 24 часа тук при мен. Господа, здравейте, радвам се, че сте тук. Здравейте. Ще си позволя на ти да си говорим. Нарушавам малко журналистическите стандарти в ефир, но... Какво става? Тези хора на практика са ходили на партита на прокуратурата. Да. Става въпрос за едно в случая, но нали, не знаем за други. Но вече се говори и се споделя това от магистрати, които също са били там, въпреки че една голяма част от тях на изслушването вчера казват, че не са ги познавали и не са знаели кои са. Нормално е да кажат, че не го познават нито него, нито съдружника му адвокат Велимир Атанасов. И вероятно е така. Една част от тях може би наистина не са го познават. Повечето със сигурност го знаят, са го знаели кой е. Въпросът е, че Висшият прокурорски съвет се занимава с един банкет с някои партии, на което са били и Божанов, и Атанасов. Но това по никакъв начин не означава, че са извършили престъпление. И никой не се занимава с дейността им, пряката им дейност. И никой не разглежда досъдебни производства, дела, по които те са се намесвали евентуално и са търгували с правосъдие, което е зловещото в случая. Защо се насочва фокуса към този банкет, а не към разследвания? За да се разводни вниманието. То е повече от очевидно. Ако искаш да не приключиш една работа като хората, която просто канеш много хора, всеки с различно мнение, за да може да разводни цялата история, тя да не се фокусира върху нещо конкретно. Вие може ли да си представите как се прави истинско проучване, когато поканиш 100 прокурори, всеки един от които, примерно 90 ще кажат, виждахме го, 10 ще кажат, видяхме го и какво от това? Всъщност какво от това? По-скандална, според мен, не беше реакцията на съдебния инспекторат, който преди два дни излезе с официална позиция, също си измиха ръцете, обяснявайки, че те знаят от медиите за историите около нотариуса. Ма вие може ли да си представите как един съдебен инспекторат, който се занимава, фокусирано трябва да се занимава върху разпитането на етични казуси, проблеми с влияние в съдебната власт и така нататък, три години няма никаква представа за интервютата на семейството на Ивайла Бакалова за нотариуса, разплитането. Те излязаха 2021. 2024 съдебният инспекторат казва, че
Те сега се го разбрали. Това исках да уточним. Това са разследванията, за уважаемите зрители го казвам, разследванията на Антикорупционния фонд. Да. Когато последно ми гостуваше адвокат, част от екипа на Антикорупционния фонд, Лора, тя ми е Дашка, между другото, изподели в ефир, изброихме, погледнахме към тайминга. Тя каза 3 години и 10 месец и 10 дни, прощавайте, тогава към онази дата, преди няколко седмици беше тук, е навършило това разследване за 8-те джуджета. Малко по-малко така тайминга като поява на разследването за Мартин Нотариуса, където всъщност Ивайло Бакалова споделя за парите, които на нея са и предлагали тя да им даде, за да го освободят нейния мъж от ареста. Още тогава имало достатъчно данни за извършено престъпление, никой нищо не е направил. Това означава, че институциите са атрофирали. Ивайло Бакалова и Антикорупционния фонд, която са неправителствена организация, те свършиха работа на официалните институции, на КПКОМПИ, на ДАНС, на МВР, на прокуратурата. И въпреки, че им свършиха работата, институциите толкова време мълчаха, нищо не правиха и трябваше да стане ротацията на главните прокурори, да се разместят пластовете надолу и тогава да предприемат нещо. Единият кръг в прокуратурата срещу Нотариуса, другия кръг срещу ПП Еврото. И виждаме сега, че и от двата случая, вероятно, няма да излезе цялата истина. Така мислите? Аз лично мисля така. Имаме и парламентарна комисия, да не забравяме и нея. Там също ли се разводняват нещата според вас? Парламентарната комисия беше създадена, за да се покаже, че евентуално политическите лица и сили, които могат да бъдат заподозрени за протекционизъм на тези части от съдебната власт, които са направили Нотариуса възможен, нямат нищо общо с това. Гущера си скъса опашката. Поради тази причина ние ще продължим да гледаме как комисията за Нотариуса работи. Тя накрая няма да доведе до абсолютно никакви изводи. Няма да бъдат поканени на практика политически лица, които са били споменавани и са споменавани от, примерно, съдия Владислава Цариградска. Тя обясняваше как Нотариуса и казал, че има връзки с определени политици, че познава тогавашния главен прокурор. Самия Нотариус го е казал. Но тези хора няма да бъдат поканени там. А когато Ивайла Бакалова, която за първа всъщност освети Нотариуса през разследването на Антикорупционния фонд, бе поканена на комисията, да парламентарната комисия да говори, представителите на ГЕРБ обясняваха на председателя на комисията: ние знаем защо вие сте поканили, за да ни изкарате нас лошите. Тоест, търси се политическата интрига, търси се скъсване на връзка между твърденията на свидетелите и политическите изводи, които ще направи комисията, за да може едни хора да излязат евентуално невинни и изпрани от всичко това. Какво има ли нещо обаче, което може да се направи, за да стигнем наистина до имена, до конкретика? Има политически призиви, извинявай, политически призиви чухме, даже се наслушахме на това в момента изпълняващия функциите главен прокурор Борислав Сарафов да се оттегли. Това ще реши ли въпроса? И онова опасение, което се споделя медийно от различни говорители за това, че се намираме в ситуация, в която прокурори разследват прокурори, т.е. едни хора разследват сами себе си. И тук правя уточнението да не слагаме всички под общ знаменател, защото вярвам в това, че има магистрати, които съвестно и професионално си вършат работата, други хора, които дори ги е страх от това, което са чули и са видяли. Мисля, че оттеглянето на изпълняващи функциите главен прокурор Борислав Сарафов няма да реши нищо, защото в случая с Мартин Божанов, който естествено е на много ниско ниво в тази схема, с ПП Европа са замесени много хора, много магистрати, но и много други служители от институции, като МВР, като ДАНС, НАП, включително народни представители. Никой няма изгода да говори с имена, защото ще се компрометира цялата система. И вие питахте какво може да се направи, за да ги чуем те имена, за да ги чуем. Единственият начин е това досъдебно производство, което се води срещу срещу Мартин Божанов и да го обвинят това, че го убиха, да бъде приключено, да бъдат обвинени и другите. Ние не сме чули до сега кой друг е разследван, освен Мартин
нотариуса, защото има и други хора там. Това се знае, даже се знае кои са. Те защо не са обвинени до сега? Кой се случва с това досъдебно производство? Кога ще влезе в съда? Предполагам, че умишлено не им казвате имената, понеже... Не им казвам имената, защото те не са привлечени като обвиняеми, никой не е съобщал за тях. Но през ваши източници, но, като журналисти, стана имена ясно. На магистрати са споменавани от свидетели по разпитите на това досъдебно производство и ние ще ги научим, когато то влезе в съда. Но до сега нямаме привлечени обвиняеми. Айде, нотариуса го убиха. Аха, да го обвиним, те го убиха. А другите? Къде са? Добре, понеже сме на финала на нашия разговор, Краси, продължи, ако има какво да добавиш към думите на Кирил. И искам от моя страна да ти добавя още един въпрос по отношение на парламентарната комисия. Тъй като видяхме изблъсъка между едната страна и другата с изявлението на Иван Гешев, когато всъщност внесе иск срещу правосъдния министър, на Славов, за клевета. И тогава колегите му задаваха въпроси по отношение на Мартин Нотариуса. Отрече всички така твърдения, които му бяха отправени от другата страна, но се иска изслушването му в парламентарната комисия. Или поне такива бяха заявките. Защото, между другото, аз като журналист в момента уж следиме всичко, което се случва. Аз не знам кога ще е следващото заседание на тази парламентарна комисия, но трябва ли да има и такова изслушване? О, да. Всички, които са споменати, трябва да получат възможност да се защитят най-малкото пред тази комисия, която. При определен политическа воля мога да изглежда дори като трибунал, ако влезе твърде остро в проблематиката. Но говорихме за временния главен прокурор, нали така? Да, той има всички възможности в момента да докаже, че е независим и да проведе истинско разследване. Аз не виждам обаче някакви активни действия по разплитане на нотариус е мъртъв, ами останалите в тази схема, защо все още не са изправени на съд, какво се случва. Прокуратурата дължи малко повече прозрачност по този въпрос, за да докаже, че е независима. Другия вариант е това след изчистването на Висшия съдебен съвет, евентуално да се изберат някакви нормални хора там, които да възпроизведат една нормалност след това в Върховния административен съд, в прокуратурата и малко този процес на изчистване да продължи. Но големият проблем е къде е МВР? Къде е МВР? Няма го. Защо МВР всъщност не разследва чий политически контрол? Задоволи ли ви обяснението, примерно, за охраната пред този частен клуб? Патрулки, които не пред частния клуб, прощавайте ми, пред 8-те джуджета. Особата от специалния отряд за борба с тероризма беше... Колегите от Бърт, между другото, бяха извадили някаква допълнителна информация тези дни. Два от специализирани полицейски сили към столичната дирекция на полицията. Ама дава ли се обяснение? Кой разпорежда там да има патрулки на тези места? То може да е частна работа, да е бил дребен частен бизнес на тези полицаи, смисъл да не е стигал до върха. Бойко Рашков доста говори по темата. Той твърди за факти, които са стигали до него като вътрешен министър 21-ва година. Какво се е случило с тези факти? Къде са отишли? Ами, те отиват при него да се изкажат печалния опит с нотариуса. Ивайл Бакалова и бившата съпруга на нотариуса и много други хора. И съдя Цариградска. След това той го възлага на ГДБОП. Тогава директор на ГДБОП е настоящия министър Калин Стоянов. Да. Те работиха много добре с Бойко Рашков, който беше тогава министър. И сега нещо се случва, защото Бойко Рашков твърди, че е изтичала информация. Калин Стоянов отрича, но Бойко Рашков продължава твърди, че е изтичала информация към нотариуса за разпитите на тези хора. Омагьосан кръг, в който не знаем на къде е посоката? Т.е. през какви точно конкретни лица минава целият процес? Никой не каза и Мартин Божанов да е бил агент, информатор, доверено лице. Там те са няколко. Но има вида. Сериозни съмнения за това, защото вече депутати открито казват дори на кое районно управление на София евентуално е снасил нотариуса. Но това да си нещатен сътрудник на МВР не означава само ти да снасяш на полицията. Понякога означава, че ти си под протекцията на полицията. Без да правиш нищо особено. Тоест, ти можеш да си развиеш цялата незаконна дейност, докато отгоре имаш една удобна опека от... И да си смениш ЕГН. Той не е бил само той, но само тарикат явно съм гледал прави. Благодаря ви, колеги. Можем да продължим още. Със сигурност ще направим и ще... Не ще направим, а по-скоро ще поддържаме темата, защото имам усещането, че...
някакъв смисъл се усещат нагласи тази тема да върви по-в периферията вече. Но ще търсим отговори на въпросите, които всички ние като журналисти така, задаваме. Отговори няма в търсене на конкретика, на имена. Благодаря ви за това, че бяхте тук. Ще ви очакваме отново. Тепърва ще видим следващото заседание на тази комисия временна за нотариуса в парламента. Имате ли ви информация кога ще? След няколко часа. Тоест днес е планирано. Днес е ето, планирано. Ето, вие добре информирани за разлика от мен. Ръководителя на Софийска градска прокуратура Илияна Кирилова. Очаквате ли нещо да излезе от това изслушване? Аз лично не. От вчера стана ясно, че прокурорите са натиснали копчето за заглушаване. В смисъл, нищо няма да излезе. Добре, те първо ще проследим този въпрос. Очевидно и в новините. За съжаление, днес фокуса наистина е над кончината на патриарх Неофит, третия поред патриарх на България, който си тръгна вчера от земния му път. Продължаваме с новините сега и след малко следващите ни гости ще бъдат тук при мен. Така че, уважаеми зрители, останете с нас.